Единственият в България музей на фармацията е кацнал на една кълдъръмена уличка в стария град в Пловдив. Попадайки в къщата, строена от гръцкия аптекар доктор Сотир Антониади, човек неизбежно се пренася в автентичен декор от филм. Всяка колба и стъклиница, всеки буркан или микроскоп е натурална илюстрация на развитието на българската фармация в уния години. За доктор Антониади се знае, че е един от първите завършили във Виена лекари в възрожденски Пловдив. А за аптеката му се е смятало, че е най-модерно оборудваната за времето си и обзаведена по европейски маниер. Малко данни има за самия доктор Антониади. Знае се, че е завършил медицина във Виена, че е имал стаж в Париж. Това, което е известно, че се връща тук в Пловдив и строи тази къща директно за аптека. Другото, което е интересно за него, е, че той е бил ден общественик. След освобождението имаме информация, че бил помощник кмет в община Пловдив. А това, което открихме вече в историята на Апостолидис с тази малка, кратка животописна бележка за него, е, че той 15-та година емигрира, продава аптеката на свой колега, емигрира за Гърция, имал е двама синове, единият от тях е станал лекар и 28-ма година е починал. Аптеката на доктор Антониади далеч не е била единствена в Пловдив. Първопроходецът на този бизнес в града бил доктор Михаил Владо, който открива първата през 1845 година. На Трихълмието в уния години пък е имало общо 4 аптеки. На доктор Стоян Чомаков, на доктор Иван Богоров и на доктор Рашко Стойков. Наследниците на доктор Антониади продължават да ползват къщата като аптека до 1947 година. След това, тя като повечето къщи на Трихълмието, минават във владение на жилфонд. Всъщност къщата е приютила тази музейна колекция 1981 година, която официално е открита тук като старинна аптека и тя си е с код в Министерството на културата като музейна колекция. Между другото, единствената в България. Ако възприемате България на 19 век като една от най-изостаналите държави в Европа, определено грешите. По отношение на откриването на аптеки е бил създаден строг регламент и стандарт, който е включвал дълъг списък от инвентар и прибори, необходими за откриването на аптека. Везни, хавани, плюс така наречената вазерия. Това е професионалният термин за всички стъкленици, които се ползват в една аптека. Всички тези неща са били задължителни. Имало е цял набор от изисквания и към стопаните им. Другото, което е било задължително, е, че могат да откриват аптеки само магистри, фармацевти или доктори, т.е. завършили магистърска степен на образование. Искам да поясня и друго, че фактически втората част на 19 век вече започва регламентираното предлагане на лечебни процедури и изобщо на лекуване, защото до този момент всъщност в България са се лекували чрез лечители, чрез народната медицина, а регламента вече и основата на Хипократовата фармация и медицина се поставя втората половина на 19 век от лекари и фармацевти, завършили основно в европейските университети тези специалности. Ние не сме имали нито факултет, нито университет по това време. Първият факултет по фармация и медицина се открива 1908 година в Софийския университет. Фармацията в уния години по-скоро се е доближавала до принципите на народната медицина. Лечението е било с билкови извлеци и елементарни от гледна точка на съвременната фармация химически съединения. Всичко се е правило на ръка и на място. Основните съставки са били от натурални продукти.
Използвали са продукти от растителен произход, от животински произход и съответно съставки, оксиди, различни вече на химически елементи, но нямало никаква синтетика. Първата синтетика е 90-те години на 19 век, но не е в България. Така че мога да направя един паралел, че сегашната алтернативна медицина всъщност е била много по-близка до официалната хипократова медицина на 19 век. Тогава всъщност една голяма част от медикаментите са приготвени на място, обработвани са ръчно и всъщност са използвани на тези натурални продукти. Естествено е, че са съществували заготовки, които те са си купували. Имало е търговия на лекарства, тази търговия съществува от античността. Още в уния години се е знаело, че на територията на България има огромно билково разнообразие. Повече, отколкото на териториите на Китай и Индия взети заедно. Това разнообразие се е използвало изключително активно от тогавашните аптекари. Накратко казано, фармацията на 19 век наследява изцяло традициите на народната медицина и ги доразвива съзнанията, получени от образовани българи в големите европейски университети. Ние притежаваме един лекарственик, който се смята, че е първата медицинска книга в България, издадена в Букурещ 1845 година. Едната версия е, че съдържа рецепти, приписвани от Иван Рилски. Приписваческата традиция е много силна в България и тя се отнася не само за исторически документи и апокрифна литература, но включително и за рецепти медицински. Лекарственика от 1845 година съдържа невероятни и странни от днешна гледна точка рецепти и смеси. С тях са били лекувани най-разнообразни здравословни проблеми, от които са страдали филибели в уния години. Някои от рецептите от онова време будят и искрен смях, като например този цяр за безплодие. Да зими да уби гарга, да я опече. Та да яде, ама за мъж да е мъжка. Още по-необичайна е рецептата за така наречените штракащи очи. Не е ясно какъв здравословен проблем са имали предвид едновремешните фармацевти, но най-вероятно става въпрос за така наречените очни тикове и потрепвания. И това, което предлага лекарственика е сок от диня и яйце. Няколко жълтъка. Прави се една такава смес, с която човек си намазва главата и приспива няколко нощи с тази смес и смята, че проблема, нали, изчезва. А за простуда в същия лекарственик имаше рецепта, в която включваше орехчета, смокини, бобови зърна в определена с съответно, нали, количество. Мерните единици в уния години били човешките шепи или така наречения драм, който се равнява на 3,1 грама. Любопитно е да се знае също, че повечето аптеки от уния години са имали задължително и аптечна градина, в която са били отглеждани различни билки и подправки, които са използвани в заготовките на лекарствата. Част от аптеката е била и така наречената ахтарница. Думата според речника на Найденгеров означава място за продажба на билки, лечебни материали от животински произход и колониални стоки. С други думи, нещо като съвременните дрогерии. В това помещение се извършвал процеса на извличане на лекарствените вещества от растенията и са се забърквали различни тинктури, таблетки и глобули. Логото на аптеката, което се изписвало и на самите рецепти, е знак за качество. Нали, като отиде в съседната аптека, колегата ще погледне и ще каже, аха, той идва от еди коя си аптека, значи тук нещата са абсолютно точни. И това, което са ни разказвали, всъщност устните разкази са много по-ценни от писаната информация за нас, защото това са от хора, които са го преживяли този период. Високия морал. За да си аптекар в уния години е трябвало задължително да притежаваш изключително чувство за отговорност. Да влезе човек в аптека с определена симптоматика и да излезе без да е консултиран и без да получи помощ е било напълно изключено. Ценностната система през 19 век и моралът на възрожденския българин напълно са изключвали удари под кръста или нелоялни практики между конкуренти. Между самите аптекари, а и между аптекари и пациенти,
е съществувало изключително доверие. Аптека Хипократ е събрала цялата история на българската фармация. Машини за изсичане на таблетки, старинни колби и епроветки са сред най-интересните експонати в единствения у нас музей на фармацията. В колекцията са събрани уникални предмети и уреди, използвани някога за приготвянето на лекарства и мехлеми. Тук могат да се видят микроскопи, колби, епроветки, дестилатор и везни с тежести. Тук разполагаме с кутии за направата на желатинови капсули. Знаете, че желатина, то освен в кухнята, се използва и в фармацията. И то обикновено в горещи свит е в течно кашообразно такова желирано състояние. И като има вътре лекарствените съдържание, те го наливат в тези кутийки, които тези кутийки и тези гнезда много приличат на формичката за лед в хладилника, която слагаме. Слагат го, наливат го, изчакват го да изтини и после го отварят и капсулките падат. И другото, което е вече, това е характерно за времето, за 19 век е времето на естетическите форми, които не подминават и в приборите фармацевтичните. Ще видите тук везни с орли, с гълъбчета, форми, преси за, от формата на крокодил. Тази стилистика наистина трудно се повтаря, но това е печата на времето. Много е важно във фармацията дозата. Едно лекарство може да бъде в определена доза да и ликува и в друга доза може да ви отрови. Дозата прави лекарството и по тази причина вече стигат до идеята за направата, нали, на тези пилюли. Това са едни такива таблетки, да ги наричем. Какво се случва върху това жлебче? Правят сместа от различни съставки на медикамента. И тя е била с ръце, правят едно такова дълго масурче, както от пластилин, все едно може да си представите, слагат го на долното жлебче, с горното правят дозата, притискат го. И тези уличета се запълват. После с едно острие изваждат дозичката и с овално движение правят една кръгла пилюла или таблетка. Слагате в пудричка, тя разбира се си има съответният, нали, фармацевтично наименование и в пакетчето. И може да си представите колко дълъг е бил този процес. Таблетка след таблетка. Дори стелажите и чекмеджетата в аптека Хипократ са запазени в оригиналния им вид. Те са били доставени от Виена в края на 19 век. Хаваните, в които са били щуквани различните корени, билки и семена, са изработени от дърво, мед, бронз, ахат, порцелан, желязо. По лавиците е подредена така наречената вазерия – съдове от кристал и порцелан, предназначени за съхранение на лекарства, мехлеми и лечебни етерични масла. На един от рафтовете е изложена и така наречената царска вазерия, която е с позлатени орнаменти и царския герб. Тя е произведена през 1890 година в Берлин. Такива съдове са притежавали само аптеки с лиценз да произвеждат и доставят лекарства за царското семейство. На времето във всеки град е имало само по една аптека, която е имала такива права. На специален режим е била и продажбата на отрови, но още тогава лечебния коноп или канабисът е бил известен като медицинско средство и дори е бил отглеждан. Сега не знаем с какви рецепти, дали има такава жълти рецепти или не е имало, обаче има нещо друго. Долу ще ги видите и ни шкафове, венена А и венена Б. Венена А са шкафовите, къде се съхраняват отровите. И те са с огледала, тези шкафове. И ние, когато дойдох тук да работя, викам, бре, нали, каква естетика, какво чудо с тия, нали, огледала, нищо подобно. Огледалата са сложени за последен самоконтрол на аптекаря. Отваря, взима дозата, затваря и той всъщност визуално прави последния самоконтрол това какво е взима цел. Така че е можело да се купи отрова, но в определена доза. Една от най-големите атракции, които може да се видят на щанда на старата аптека, е антикварната метално-звънкова счетоводна каса. Обковът ѝ е изработен от метал, от който са били правени бойни оръжия.
Въпреки че е произведен през 1903 година, касовият апарат работи и до днес. 66 лева и 54 стотинки. Българското възраждане е време на подем в икономическо, политическо и културно отношение за народа ни. Националният дух в уния години завладява сърцата на всички. На малки и големи, на бедни и богати. Тогава се раждат и най-големите мисионери и дарители в българската история. Голям брой млади хора заминават в Европа, за да получат образование и професия. Пловдивските търговци и занаечи тръгват да правят бизнес по света, а досегът им с различни култури в развитите страни изцяло променя стила и бита им. Именно тогава Пловдивското трихълмие се възражда за нов живот. Но това вече е отделна история и повод за друг филм.